Как да изградиш нов навик? Обаче не, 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 не. Не просто някакъв нов навик, а такъв, който трайно да се настани в твоята ежедневна рутина. Как да го направиш, днес ще ти дам много работеща техника, много интересни идеи, насоки, така че истински да въведеш в живота си нещо, което да работи и да ти помага да се движиш напред. Така че, прекрасно и слънчево същество. Настанявай си удобно, направи си любимото ти чайче или кафенце, защото днешната ни среща ще бъде изключително интересна и полезна, както винаги. И така. Знам, че има едни такива ключови предели в живота на човек, когато той взима решение да направи някакви огромни промени в живота си. И това са едни такива моменти, като след рождения ден или началото на личната година, или просто началото на новата година в живота на човека, или след като мине лятото и започне есента, ние взимаме решение да променим някакви неща, или за много хора това е просто всеки нов понеделник, който следва. И си казват така, сега от новата година, сега от новия ми рожден ден, сега от есента, сега от понеделник, започвам да правя едни нови неща полезни и прекрасни за себе си. И за съжаление всичко това, това трае седмица, максимум две, като мина две седмици от новата година или след рождения ден, човек много бързо забравя за всичко това, което си обещава. Какво обаче означава да имаме навици? Защото аз тук изобщо нямам предвид това да живеем като някакви роботи или като някакви войници, които буквално следват някакъв супер твърд график и по никакъв начин не се отклоняват от него. Тук говоря за онези навици, които възпитаваме в себе си с любов. И които в последствие ни служат безкрайно много и имат силата, истински, да променят живота ни. Навика всъщност може да си го представиш като опорно-двигателният апарат за тялото. То е това, което ни дава опора, стабилност, самоуважение и в същото време. Опорно двигателен, в същото време ни дава онова гориво, което ни помага да се движим напред и да вървим напред и да израстваме в личен план. Защото, нали си спомняш, няма нужда да бъдеш най-добрия в нещо. Обаче има нужда и огромно значение да бъдеш мъничко по-добра своя версия всеки следващ ден. И така, каква е една от най-големите грешки, които повечето хора допускат, когато искат да въведат някакво ново нещо в своя живот? Обикновенно правят така, че си поставят едни огромни цели. Или наведнъж искат да въведат няколко навика, или си поставят за цел да правят определеното нещо, да кажем един час всеки ден. И по този начин много бързо Твърде свърхамбициозната цел прави така, че малко по малко започва да, от, да отслабва тяхното намерение, тяхната воля и техният импулс. Именно за това съм тук днес, за да ти дам една много, мега работеща практика. Защото какво е най-важното, когато искаме да изработим нов навик? Най-важното е да изработим импулса, да въведем и да правим това ново нещо в живота си. Как го правят японците? Знаеш, че аз съм човек, който изключително много наднича в нещата, които правят японците и разбира се в хубавите неща, защото там, като във всяко нещо, има не чак толкова хубави неща. Знаеш, че съм била в Япония, знаеш, че наистина виждам изключително градивни неща в тяхната култура и в техния начин на мислене. И точно това, което ще ти дам днес, е именно вдъхновено от японците. Японците казват така. Ако искаш да въведеш нов навик в живота си и този навик да бъде траен във времето, а да не се откаже след седмица или две, това, което е много важно е да започнеш да правиш това нещо, което си си поставил за цел в продължение на една минута всеки ден. И сега веднага ще ти обясня за какво става въпрос. Представи си, че си решил, например, да започнеш да практикуваш йога или знаеш, че медитацията е нещо, което е изключително полезно и благотворно влияние има и в живота, и в здравето, и в начина по който мислите се въртолят в главата на човека, обаче все не ти се получава. Когато решиш, например, че искаш да въведеш нов навик да четеш или да учиш език, или пък да си правиш разходка всеки ден, или нещо, което знаеш, че е много полезно и добро за теб. Много важно е да си обещаеш да го правиш една минутка на ден. Правенето на нещото една минутка на ден, какво започва да прави? Започва да възбужда едни нови импулси в мозъчната кора. След това тези нови импулси започват да се предават по невронен път. И дори точно минутка е достатъчна, за да може тези невронни импулси, предавайки се отново и отново, всеки ден, всеки ден, да започнат да правят малки невронни пътеки. После тези невронни пътеки, повтаряйки ги отново и отново, започват да прокарват цели магистрали. А когато магистралата е прокарана, когато този невронен път стане кратък, бърз и магистрален, тогава всъщност това можем да кажем, че е един навик, който е въведен в нас и който вече не изисква никакво усилие, за да можем да го правим. И така, какво е най-важното нещо, за да създадеш един нов навик? Кое е най-трудното нещо, за да създадеш един нов навик? Това е импулса, който създаваш. Импулса, Импулса да станеш и да отидеш да го направиш. Да станеш и да отделиш време да го направиш. И какво се случва, когато, например, си си казал: О, отутре ще медитирам по половин час всеки ден, или отутре ще правя йога по един час и половина всеки ден, или отутре ще уча нов език 40 минути на ден. Или пък ще чета по един час на ден, защото осъзнавам, че искам да създам навика да чета книга, или пък да рисувам, или пък нещо, което знам, че ще ми бъде много полезно, или пък да си правя разходки всеки ден. Какво се случва в главата? В момента, в който първия, втория, третия, петия път ще го направиш, защото все още те държи ентусиазма. Обаче, докато не създадеш този импулс да станеш и да отидеш и да направиш това нещо, Малко по малко, след петия, седмия, десетия ден, мързела ще започне да наделява. И колкото и да ти е било приятно това, което си правил до момента, всеки път, когато си помислиш, о, трябва да отделя сега 40 минути за да чета, Малко по малко това вътрешно гласче започва да те убеждава, че е, ти си го направил 7-8 последователни дни, дай точно днес да пропуснеш, защото това време може да го използваш за много по-важни неща, вече малко си се поуморил, достатъчно си доволен от себе си и въобще това гласче има много-много качествени начини така да те убеждава, че абе днес можеш да пропуснеш. В момента, в който пропуснеш един път, на следващия път ще ти стане доста по-трудно да се мотивираш и да пуснеш този импулс в действие, така щото да отидеш да вземеш книгата или да отвориш постелката, или да, да вземеш удобната позиция за медитация, или дори да си обуеш обувките, за да си направиш една разходка. Но, когато всичко това вземеш решение да го правиш една минута, или поне една минута на ден, Тоест една минута, а ако искаш да, да останеш повече в тази разходка, йога, медитация, рисуване, учене на чуш език или всичко това, което знаеш, че ти е приятно на теб, остани колкото искаш повече. Но една минута е критичният момент, в който истински да изградиш този импулс. Импулса, в който да станеш и да направиш това нещо. Ето това е истински качественото създаване на навик. И сега, онова, което аз бихте посъветвала е, ето това е моята формула. Знаеш, че аз съм човек, който медитира ежедневно и точно през тази методика, само че ще ти кажа какво и е моето допълнение след Маничко, точно през тази методика аз възпитах в себе си импулса да поставим себе си в. Това в тази позиция, в която да започна да медитирам. Именно през техниката за едната минута. Разбира се, когато човек влезе в медитация, дори само след 300-400 секунда, той започва толкова много да се наслаждава на благотворният ефект, че вече не му се иска да остане просто една минута. Си казва още мъничко и още мъничко и така постепенно времето започва да се увеличава. И така постепенно аз създадох един от най-безценните навици, които съм изграждала в себе си. А повярвай ми, аз не съм била от най-последователните и дисциплинирани хора. Това е едно качество, което аз възпитах в себе си с годините, само защото осъзнах, че... осъзнавах, че съм доста хаотична. Аз съм човек, който по природа Безкрайно много харесвам да правя различни неща, интересни неща, неща, които никога не съм опитвала до момента. И продължавам да ги правя. Но в същото време осъзнах колко е ценно за мен да имам тази устойчивост и тази стабилност, която ми дава постоянно повтаряния навик. Постоянно повтаряния навик ми дава едно чувство за самоуважение. Едно чувство за самоувереност, че аз мога да се справям, да бъда последователна, да бъда самодисциплинирана, когато става въпрос за мен и за някаква грижа за мен. И дори когато не съм имала никакво време, дори когато станах майка, това е един от много специфичните периоди в живота на една жена, когато тя истински. Трудно намира време за самата себе си, защото изцяло е отдадена към новия живот и обгрижването на новото същество, което е дошло. Дори тогава аз намирах тази минутка грижа за мен. И повярвай ми, това ми даваше едно невероятно усещане на благодарност към мен самата. На това, че и аз съм някъде там в цялата палитра от ангажименти, които имам да свърша за останалите хора около мен, за семейството ми, за детенцето ми, това ми даваше едно наистина много приятно чувство, че мога да бъда последователна, че в същото време се грижа за себе си и полагам нещо, някаква грижа за себе си, която оттам нататък ми дава толкова-толкова много други полезни ефекти, защото медитацията докато позволявам на тялото ми да релаксира, докато позволявам на енергийния ми баланс да се възстановява, аз в същото време създавам и изграждам онази реалност, която искам да изграждам и която след това да изживея. Това автоматично ме вади от ролята ми на жертва, защото знам, че от мен зависи, от моята самодисциплина, от моята последователност, зависи това. Аз да създавам, аз да сътворявам, аз да участвам в изграждането на тази реалност, която бих искала да изживявам. И така, виждаш ли как едно малко нещо, една минута на ден, е в състояние да създаде толкова много. Лавина от други положителни ефекти и усещания. И точно за това говоря. Защото когато си дадеш задача, например, да медитираш 50 минути или 40 минути или 30 минути всеки ден, има моменти, в които умът ти го изхвърля, ангажиментите ти не го позволяват и го отхвърлят. Но когато си дадеш задачата това да бъде една минутка, ти запазваш възпитаването на този импулс и самодисциплина, в същото време запазваш това чувство на вътрешна удовлетвореност и така увереност, че ти можеш да бъдеш последователен и в същото време наистина градиш трайно във времето един истински нов навик, който да ти даде всичките резултати, които има да ти даде. И повярвай ми, дори една минута на ден да учиш език, дори една минута на ден да отваряш книжката, за да четеш на друг език или просто да четеш литературата, която ти е интересна, на първ поглед изглежда, че една минута не е нищо, но всъщност японците не случайно са го измислили точно по този начин. Защото една минута, повторена многократно във времето, и сега ще ти кажа какъв е моят опит, колко да бъде повторена тази една минута има многократно наслагваща се сила, която малко по малко започва не просто да се наслагва в аритметична прогресия, а започва да се надгражда в геометрична прогресия и от една малка прахолинка снежинка има силата да създаде една цяла лавинообразно градираща практика за нещо, което истински да ти помага. Или казано с други думи, започни от нещо мъничко. Ако например си решил, че да кажем имаш страх от шофиране и искаш да го преодолееш по някакъв начин. Започни от нещо мъничко, кажи си ще шофирам 5 минутки всеки ден. Качвай се на колата, направи едно кръгче в квартала в който живееш, но, но го прави всеки ден. След това ти сам ще усетиш импулса да увеличаваш тези 5 минутки. Ще започваш да усещаш как преодоляваш този твой страх или пък ако си решил например да се учиш да казваш не и да се учиш да, да, да поставиш ясни, нежни граници за нещата, които някой иска от тебе и държи ти да ги направиш. Просто си постави за цел един път на ден в някаква ситуация, която ти прецениш, нежно да кажеш не, нежно да кажеш до тук, нежно да поставиш границите и по този начин малко по малко да започнеш да се справяш и да въвеждаш това ново нещо, което си поискал за себе си. Или пък да кажем, ако си решил, че започваш някаква практика на отношение на обич към себе си. Всеки ден отделяй само една минутка, за да прегърнеш себе си и да си кажеш колко цениш това, че се имаш. Обаче всеки ден по една минутка. Или пък да кажем, ако си решил да се разделиш с някакъв твой не, не много здравословен навик, знаеш ли, много по-полезно и ценно е, когато искаш да се разделиш с някакъв навик, който не е много полезен, но вече ти си изградил навик, който е вреден. Обаче той, този вреден навик е изграден. Хм, понякога ни е по-лесно да градим не много полезните навици, нали така? А, знам, че е така. Но ти така и така вече си изградил вредния навик. Защо просто не помислиш да замениш вредния навик с полезен навик? И така тази инерция от изградения навик ще можеш да я продължиш във времето. Например, ако да кажем, че вредния навик, който се изградил е, да кажем, всеки следобед по никое време някъде към 4-5 часа да пиеш кафе. И осъзнаваш, че това във времето започва много да ти пречи, защото все по-трудно заспиваш през нощта. Това кафе късно след обед започва да те напряга, започва да се чувстваш така вибрираш, започва да се чувстваш тревожен, без да има някаква особена причина. Така и така си изградил навика да пиеш това кафе към 4-5, да кажем, след обед. Защо просто не замениш кафето с нещо, което ще бъде полезно за теб? Например, изпи един прекрасен билков чай или пък изпи една хубава чаша какао, на която да се насладиш истински. И по този начин, замествайки вредния навик, този, който е вреден за теб, с полезния навик, ти всъщност използваш този импулс на навика, който вече е създаден, просто го заменяш с нещо полезно. Давам ти идеи и много вярвам, че в момента, в който ти разказвам, ти сам започваш да наместваш някакви неща, да взимаш някакви решения и да, да така, взимаш решения за някакви. Истински качествени промени, които да правиш в живота си. Сега обаче искам да ти кажа мой опит за това, какво е добре да правиш с тази една минута, колко добре а, във времето е, е, е полезно да я правиш така, че тя истински да превърне това, което искаш да въведеш в, в ежедневната грижа, в нещо, което е истински навик. Защото когато говорим за навик, ние говорим за нещо, за което ти дори не се замисляш и то вече не ти отнема никаква енергия, за да предприемеш неговото правене. Навик е миенето на зъби сутрин или вечер. Ти, когато станеш от леглото, дори не се замисляш, че това трябва да го направиш. То наистина не взима никаква енергия от тебе. Ти толкова дълго си го култивирал във времето, че това е нещо, което ти просто ставаш, отиваш и правиш. Нито се замисляш, нито то ти взима от енергията и това да се самонавиваш да го направиш в днешния ден. Ето това е навик и ето това е изграден навик. Той е създал толкова трайни и стабилни невронни връзки, по които невроните си предават този импулс от момента на намерението до момента на това да станеш и да реализираш това намерение, че тези връзки са се превърнали в истинска магистрала. И да, знам, че много често учените казват, че да въведеш нов навик са нужни 21 дни. И това е абсолютно вярно. Но да въведеш рутинен навик, за който изобщо не се замисляш, това, което аз бих ти препоръчала, е да правиш онова, което си преценил, че е добре да правиш. Една минута в продължение на 90 дни. И повярвай ми, това изобщо не е много. Една минута всеки ден в продължение на 90 дни, това за 3 месеца е само час и половина. Но тази една минута за 90 дни ще ти се отблагодари хилядократно, мога да ти го гарантирам и от собствен опит. Може да си направиш един календар за 3 месеца, на който всеки ден да чекваш или да си пишеш едно сърчице, когато си изпълнил заданието. Може да си вземеш някакво приложение в телефона, на което също да чекваш и да отбелязваш, че в днешния ден ти си отдал тази една минута на тази грижа и това въплатяване на нов навик в себе си. Това е нещо, което ще те мотивира допълнително. Всеки път, когато виждаш сърчицето или чекнатото на календара, който си избрал, да имаш, независимо дали то е някъде да го направиш на ръка или някъде в електронното ти устройство, ще усещаш едно много приятно в най-добрия смисъл, медено, самодоволно усещане, че ти и днес се справи и че ето колко много последователни дни ти успя да се справиш. Друго много важно нещо, което бих искала да ти кажа е, не взимай повече от два такива навика, които едновременно да имплантираш. Ако вземеш повече от два навика, много бързо ще се а, а, разконцентрираш, много бързо ще се разфокусираш и когато имаш едно, второ, трето, четвърто, пето деня, дори да е по една минута то вече ще започне да те изтощава, ще започне да те напряга по-скоро, отколкото да ти носи чувство за удовлетвореност. Когато аз искам да въплатя нов навик, обикновено взимам един навик, особено ако той знам, че е целеполагащ за години напред и че този навик ще ми е много нужен за години напред. Така, щото той да ми помагат след това да се грижа за здравето, за тялото, за психиката, за емоциите или за самата мен, под каквато и да е форма и в какъвто и да е аспект. Така че, моята препоръка е. Една минута на ден. Максимум два навика, които едновременно да искаш да имплантираш в продължение на 90 дни или 3 месеца. Една минута, два навика, 3 месеца. Ето, това е моята формула. Едно, две, три. Това е формулата, която истински успешно ще направи така, че да ти помогне да въплатиш нов навик и той да стане абсолютно естествена твоя рутина. Абсолютно естествена част от твоето ежедневие. Минимум една минута, а ти, ако искаш и когато усетиш приятен импулс да продължиш нататък, Увеличавай колкото ти е приятно. Най-трудното в изграждането на един навик е изграждането на импулса да тръгнеш, да осъществяваш това, което си създал като намерение и като решение да направиш в живота си. Точно за това тази практика работи абсолютно феноменално. И всяко нещо, което би искал да положиш като ново начало, всяко нещо, което би искал да довнесеш, в живота ти и всяко нещо, което знаеш, че ще ти бъде безкрайно полезно за години напред. Така щото, точно като миенето на зъбките сутрин или вечер, точно както взимането на душче, ти знаеш, че миенето на зъбките всъщност ти помага за години напред да полагаш една фантастична грижа за себе си. По същия начин, всичко това, което си решил да научиш, да направиш като грижа за себе си, да привнесеш като част от здравословният ти начин на живот, е всъщност точно най-трудното нещо е да въведеш импулса за него. И точно тази техника, едно, две, три, ще ти помогне да се справиш успешно. Това е като, ако си решил, че знаеш, много пъти съм ти казвал, че най-полезното нещо, което можеш да правиш за себе си, е да прекарваш време всеки ден на открито. И онова, което наистина е прекрасно, е да имаш 15 на 20 минутки всеки ден на открито. Дори това да бъде в квартала или на мястото, където работиш, или просто да слезеш една спирка по, по назад така, щото да повървиш маничко повече. Или просто да паркираш малко по-далече. Или просто ако щеш да се качиш пеша по стълбите до вкъщи. Това е нещо, което възпитаваш и възпитанието му започва от една минутка. Не да си каеш, аз трябва всеки ден един час да съм навън. Обаче човек рядко има един час. Рядко това наистина е нещо, което може да изпълни. И много, много бързо това вдъхновение, първоначално започва в... малко по малко, да отстъпва и да слиза надолу. Но когато си поставиш за цел една минутка, обуваш си обувките, излизаш навън, правиш няколко вдишвания и се прибираш. Една минутка. Дори хората, които са най-негативно настроени, няма как да кажат, че не разполагат с една минутка на ден, нали така? Щото сега знам, че много хора си казват, да, ама аз съм толкова заед, имам грижи за това, за другото, за третото, за петото. Да, да, аз разбирам и уважавам всички твои ангажименти, които имаш. Аз също съм човек, който е безкрайно ангажиран, безкрайно зает и имам безкрайно много ангажименти. Но тук става въпрос за едно чувство на самоуважение, за едно чувство на истинска грижа и за това откъде да започнеш тази грижа. Аз съм уверена, че ако решиш да търсиш оправдания и така да си намираш, оправдания за това, защо нещо не може да стане, абсолютно съм уверена, че ще ги намериш. Разбира се, че ще ги намериш, както може би си го правил и до момента. Но няма човек, който да може да ме убеди, че не може да отделя минутка на ден. Това е нещо, което наистина изгражда един много здравословен импулс. За обуваш си обувките, излизаш навън. Правиш пет вдишвания, издишвания и се прибираш. Ето това е една минутка. Или отваряш йога постелката, правиш няколко дълбоки вдишвания, издишвания, или правиш един слънчев комплекс, или само няколко упражнения и приключваш. Или просто заемаш позицията за медитация, оставяш ума ти в продължение на една минута да навлиза в този процес и излизаш. Или просто. А, а, всичко това, което ти си преценил, че можеш и е важно да направиш за теб. Може това да са някакви упражнения, може това да са някакви йога за очи, имаме в нашето онлайн йога студио. Добре дошъл си. А, може да бъде някакви, някакво дихателно упражнение, каквито също имаме в нашето онлайн йога студио. Всичко това, което знаеш, че е полезно за теб. Една минута си постави като цел. Най-много две неща в продължение на три месеца. Едно, две, три. Отново ти го повтарям, защото знам как нещата много лесно се наместват по този начин. И така, започвайки от нещо мъничко, започвайки от нещо, което няма как мъти да те убеди, че нямаш време, че можеш да го пропуснеш в днешния ден, всъщност, без да се усетиш, от една страна ще изградиш истински. Здравословен, работещ в годините напред, навик. Защото това е нашата цел да изградим устойчив, траен навик. И от друга страна, ще получиш това чувство за вътрешно удовлетворение, което наистина ще те накара да се почувстваш много специален, много надградил себе си. И наистина това ще ти даде още много-много-много полезни, а така, усещания напред във времето. И така, прекрасно и слънчево същество. Много вярвам, че те накарах да се замислиш и докато тук с теб разговаряхме по тази тема, ти вече взе решение, вярвам, за това какво добро, какво полезно и прекрасно нещо ще направиш за себе си. Не си мисли, че една минута не е достатъчна. Дори да го правиш само една минута, дори да учиш само една минута на ден чущ език, дори да отвориш книгата само за една минута, дори само за една минута да направиш няколко дихания, ако е дихателна практика, или няколко кратки упражнения за очи, ако са упражнения за очи или медитация, във времето напред това натрупване ще даде истински, истински прогрес. Мога да ти го гарантирам, защото всичко това, което ти говоря, е от личният ми опит. Обаче, ти не ми се доверявай просто така, а опитай, опитай. Аз бих ти препоръчал да започнеш с едно нещо. Една минута, едно нещо, три месеца. Или, ако чувстваш се човек, който има тази самодисциплина, най-много две неща. Една минута, две неща, три месеца. Опитай, и виж как цялото това простичко нещо ще ти се отблагодари по един истински невероятен начин и то напред в годините. Много вярвам, че ти бях полезна да направиш и да вземеш решение за нещо истински градивно за теб самия. А аз ти пожелавам да имаш един много вдъхновен ден, да полагаш малка грижа за теб, всеки ден, защото малките неща, повтарани многократно, правят голямата работа в живота. Така че, вече знаеш как, вече нямаш оправдание, че нямаш време, вече имаш техниката и практиката, и вече имаш идеята какво да е това, което в следващите три месеца ще правиш по една минута всеки ден. И гледай какво се случва в живота ти. Лекичко повдигни сърцето, лекичко една идея милиметър повдигни брадичката. Гримирай се в добро настроение. Усмихни лицето си и почувствай, че ти предстои един прекрасен, вдъхновен и слънчев ден, в който полагаш началото на нещо ново и много голямо напред във времето. Вълшебен да е денят И пак повтарям, една минута, максимум две неща. Продължение на 3 месеца ще направят истинско чудо за теб. Защото когато всеки ден по-малко еволюираш, разви, развиваш и надграждаш себе си, животът става все по-прекрасен. И все по-прекрасен. Изпращам ти най-прекрасната си добронамерена светлина и обич и ти пожелавам. Магичен, меден и вълшебен да е денят До скоро! Чао, чао!